излезе, трябва да и това. И това. И почваме най-отгоре. Нали видиш? Изолирането слагаме предвидени бетонови дробесто струени плочи от гранит, базалт, диабаз. 3 см самата плоча. Тоест плочата е 3 см. Дебела, да. Отдолу има циментово лепило нагревана циментова каша. После има земно-влажен бетон 4 см. После има съществуващо нова настилка. Место ще ви го дам. Да, аз го снимам за видеото, искам да покажа на хората, че това е 33,3 см по 30. Това са размерите на плочките? Да, и дебелината всъщност на плочката е 3 см. Да.